Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с шоуто на сценаристите. Миналата седмица разказахме историята за Влади. Който не е гледал историята за Влади, тя е много интересна. Влади е много различно момче. Като малък разбира, че си пада така по мъже, започва да бъде много потискан в училище и разбира се, той се насочва към себеподобни хора, които, нали, така го вкарат в едно общество, което той вижда, че хората са много богати, излизат по различни прояви въобще, а той иска, тъй като е от бедно семейство, иска да има тези пари. Те му казват, окей, ще имаш тези пари. Разбира се, знаете как се случат тези неща и го тласкат към проституцията, облича се с женски дрехи. Първата му изява е на околовръстното в Русе. Там той започва да работи, започва да изкарва пари. След това живота му преминава във Варна, където продължава тази работа, облечен единствено и само дегизиран като жена. Интересното при Влади е, че сводника, при който работи, го продава на друг сводник. Той за първ път е продаден за 1000 лева и продължава да работи във Варна. Тъй като Варна вече му е тясна, решава, че ще замине за Атина. Там започва на един от най-популярните булеварди да изкарва така много сериозни пари. Обаче, тъй като проституцията е забранена официално в Атина, той има много проблеми с полицията и решава в един момент, че ще замине в Холандия, или ако трябва да сме политкоректни, в Нидерландия. Там започва на червените фенери да работи, да продава тялото си, като там твърди, че до 1000 евро на ден е изкарвал като пари в силните си дни, от 500 до 1000 евро. Разбира се, всичко това Влади осъзнава колко много е затънал и колко трябва да излезе от тази ситуация, защото не може да продължава така. Разбира се, взима наркотици през цялото това време. Най-важното обаче при него е, че наистина осъзнава за какво става въпрос и решава, че ще изкара малко повече пари, с които ще затвори този кръг и ще излезне от проституцията. И днес ви разказваме втора част, в която той предприема мерки как да излезе от този порочен кръг. За съжаление, не е много правилни, така че гледайте втора част на Влади сега. Влади, се запознах с наркодилъри и пласиори и така те ми предложиха да работя за тях като муле. Предложиха ми да работя с тях. Няма да ми се налага да спас никой. Ще разполагам с много пари, почивки из целия свят. Казаха ми, отиваш примерно в Венесуела или в която държавата пратим, там си на почивка, на наши разноски, вземаш стоката, прекарваш. Как я прекараш? И ще плащам и примерно. На багаж или на гълтане? Разясни технологията. Да, това не ни е ясно. И единия и другия вариант. Разкажи детайлно тази. Наркотиците се пренасят по 4 начина. В силиконови гърди, отзад, багаж и на гълтане ти гълташ кокаина вътре в тебе. Той е опакован в презерватив. Ти от Венецуела за къде трябва да... Да го пренеса в Европа, в Испания. В Испания? Колко време седиш в Венецуела преди да... Ами 10 дена изкара. Ама наистина ли е на луксозен живот? Как ти да, всичко. Смисъл, те ме водиха където си пожелая, купуваха ми дрехи, чанти, каквото поискам. Първоначално трябваше да гълтам, но аз понеже никога през живота си не съм го правил, и тя ги беше страх да рискуват, може би, не знам, с мене. Ми казаха, добре, тогава ще го сложим в багажа. Те ти носят багаж, в който има кокаин, аз даже не знаех къде. И влизам в летището на Баргас и един полицай ме спира и ме пита дали имам против да ми провери багажа. Аз казах, че нямам. Какво да кажа друго. И така, вкараха ме в една стаечка. Веднага ти го намериха. Вкараха ме в една стаечка, целият багаж, нали. Аз даже се очувах, че няма къде той кокаин, нали. През цялото време. И изведнъж извади една бормашинка и проби гумите на куфара. И оттам се разфърча кокаина. Те ми съобщиха, че 10 години затвор, в който аз трябва да лежа. Мъжки затвор. Аз тогава бях като жена. Представи за какво иде реч. 10 дена ме държаха вързан с белезници. Един парапет в тяхното поделение. Войнище. Как ядеш? Как ходиш до туалетна? Те ми носят храна, когато отивам в туалетна, ми откопчават с тях, чакат ме пред вратата и така. След 10 дена вече влязох в затвор. Къде? В Венецуела? В област Миранда. Мъжки затвор, разбира се. Така. Директорката веднага дойде при мене на затвора и ми каза,
понеже много я беше страх какво ще се случи с мен, ми каза, че дали искам да работя с нея, за да може тя да ме защитава вътре в затвора и да бъда в отделно поделение. Аз веднага си фанах гадже в затвора. Гадже си фана? Веднага, да. От тия 20 човека? Буквално първите дни, да, защото и директорката, и въобще полицаите ми казаха, ако нямам, всички ще искат да спят с мене, пък така като си имам гадже, няма смеят. Колко време изкара в този затвор? Година и половина. Година и половина в затвора? Изкарах в този, после година и два месеца в друг. Защо те преместиха? Директорката машинално ме премести, защото не я уволниха, поради станаха 40 убийства вътре в затвора. В затвора? Затвор? За една вечер. Ти видя ли някой от убийствата? Да, то престрелката беше пред нас. Какво се случва? Там има банди, които... Един от тях трябва, една от тези банди трябва да диктува правилата. И бойовете и въобще престрелките стават между тях. Там бях година и два месеца. Станаха 80 убийства в друг затвор. И пак е така, се намеси черна полиция и преместиха в нашия хубав затвор 300 човека. Така? Които са венецуелци, които няма да живеят по такива, нали, правила, без оръжия, затворени там по килиите. Разбиха затвора. Буквално го разбиха за една вечер и назаложиха няколко чужденци, за да може да... И ти ли? И аз бях заложен. Един мой приятел от заложниците, испанец, той много искаше, се страхуваше за мене. Какво ще ми направят, нали? И там има преброяване сутрин и вечер в затвора. На преброяването той се престори, че аз му дължа пари. И идва да се разправя с мен, нали? И той знае, че по време на номера те нищо не могат да направят. Те застават войници с автомати и почва номер. Броиш 1, 2, 3, там колкото сте. И той буквално номера ми зашливи шамар пред всички, нали? И ме изблъска уш случайно, попаднах в ръцете на един от войниците, а той имаше заповед, нали, когато му попадна да ме измъкне от там, от директора, и така той ме изведе. На свобода ме пуснаха. Пуснаха те? Да. Обадих се на един мой познат, който се занимава пак с мулета, и му предложих той да ме продаде на наркопласиор и да работя за тях. И той прие. И нелегално напуснах Венецуела, избягах. Той беше уредил всичко и така стигнах до Колумбия. Така. И там вече започнах да работя с тия наркоси. Пак по същото на багаж тръгнах, поради причината, че на гълта не аз припаднах. Опитах се да нагълтам стоката, но припаднах. Не можах да... А това, че веднъж сте хващали вече при... Ти в Колумбия, ти не знаеш. Нямат. Сега, ако се върна, сега имам... Ама ти какво си мислеше, като ти казаха в багажа ще бъде? Пак ли за Холандия? За къде трябваше да превозваш? За Испания. Не, аз исках на гълтане, но просто не успях. То колко е голямо това, къде трябва да глътнеш? Как изглежда това? Еми, така е. Колкото водата ли е? Да, горе долу. Я да и това. Да, колкото водата. И едно такова трябва да го глътнеш? Не едно, около 13-14 са. Те ти слагат в гърлото един крем, за да ми влиза по... да го гълташ по-лесно. Да. Той е сладък един крем такъв и ти отваря гърлото. И то е отвратително, на мен ми се повръщаше. Аз почнах и да го повръщам. В смисъл, не мога да го глътна, обаче те така карат пак много да го гълташ. И така на 8-то аз припаднах вече. И как ги изкараха тия нещата? Ми, 3 дена, ту се връщам съзнание, пак припадам и така. И даже тази българката, която беше с мен, тя ги е молила. Те са искали да изхвърлят тялото ми някъде, нали? Да си доумра и да си изкарат стоката от мене. Но тя ги е спирала, нали? Казвала е, моля ви са, не дейте, оставете го, нали, той да си отиде в туалетната и така, нали? Да не се стига до там. И след 3 дена аз ми се доходи. Аз 3 дена не ядях и пиех нищо. Не можех да стана в леглото. То идвам в съзнанието не и само се събуждам. Тя ми казва, моля ти се, дай да те закарам до туалетната, аз ще ти помогна, обаче аз не мога да стана.
И на третия ден вече добих сили, нали? Да, ако се пръсне веднага, умирам на момента. Пак Бог ме е предпазил. За три дена не се изпука в мен. А колко пари превозваш в подфората? Ако имаш ли идея? 1 кило пренесох. Аз пренесох вече. Колко пари 1 кило? 12 000 евро ти плащат. А те го продават в Европа. Тези, които го купуват, плащат 30 000. 12 000 са за мен. И като отиде в Испания и пренеси делха парите, на къде се запъти? Върнах се в Холандия, но там вече бяха изтекли документи. Всичко и си продължи в Германия да работя. Къде? В Паша, в Кьон. Там наистина е разврат. Ако някъде съм виждал разврат, може би там най-много. Там садомазо, най-различни услуги има, за които сега не искам да си спомням. Даже ми е гнус от повечето. Пълен разврат е там. Все едно си влязал в някакъв дом на, не така му казвахме, домът на Ада, и просто не излизаш от там. В смисъл, постоянно си дрогиран, постоянно не знаеш къде се намираш. Отвратително е, отвратително. Аз там буквално получих екзема по цялото ми тяло от наркотици вече. Просто вече чувствах, че е дошъл краят на живота ми. Бях се пребрал в България да си оправя екстеншена преди си го правях тогава и се прибирах само заради това да ми повдигат косата. И една среща с един вярващ човек, той много главна роля изигра в живота ми, каза ми, че Господ Исус ме обича. И аз повярвах така чрез него много силно, започнах да се замислям върху живота си. Аз живеех в тая лъжа, нали, че такъв, както всеки един хомосексуален, че така сме родени, което е абсолютна лъжа и заблуда. Пребрах се в Германия, продължих да се занимавам същото, но това нещо почва да в мен да расте вярата ми. Задавах много въпроси на Бог, питах се, получавах много знаци, сънища и така нататък. Разбрах, че Бог никога не ме е създавал такъв. И не само мене, ами нито един човек не е създаден от Бога да е хомосексуален или различен. Това е лъжа. Искам да бъда нормален човек. Искам да работя нормална работа. Искам да не съм зависим наркоман. Искам да не живея по този начин на живот. Искам да върша добри дела. Значи това са поне няколко сериала, по няколко телевизии. Това е, имате предвид, това е кратката, много кратката версия, която успяхме да съберем. Той осъзнава този човек, през цялото време осъзнава какво прави, какво му се е случило. През по-голямата част от времето някой... И въпреки това пак го прави. Ето, той е бил в затвор, който разказва страшни истории там, по колко убити в престрелки, след което отива в друга държава и пак го прави. Да, пак се подлага на матрицата, то не, там няма... Не, то въпрос е... Той никой не го е карал да отиде в Колумбия да се предложи. Да, той така го разказва. Той така го разказва. Точно така. Мисъл, защо този човек след като осъзнава какво му се е случило? Е, ти що питаш Бога? Защото влизаш в матрицата. Влизаш това, което не успя да вкарам, защото сме малко време, че той когато излиза от единия затвор, той няма къде да отиде и има някакви общежития такива за затвори, за затворници, в които той отива да живее там, докато види какво се случва. И там са го изнасилвали, били са го, и той просто като не знае какво да направи, звъни на там на първите телефони и първите телефони отново го пращат към втората история с втория затвор. А колко... истината е, понеже колегите предния път отсъстваха от първата част на тази история, истината е, че на него живота му се е стекал по много странен начин от самото му начало, още съвсем млад, малък като е бил. Той спомняш ли си какво каза за училище? Понеже чувствах, че нещо в мен сякаш е различно, той е започнал да се опитва известно време първо да го крие това. Дори каза, че си е имал такива фалшиви гаджета, приятелите са ученички. Точно така. И всъщност при него това, което в други мащаби по много грозен начин преминава след това в живота му с наркотиците, с проституирането, всъщност той е живял в една огромна лъжа много дълга част от живота си. Като сложиш към това факта, че се е и дрогирал, той наистина може би имал периоди месеци наред, в които не е бил в реалното си съзнание. И сега тук той казва, че е спасен сякаш от Бог, нали, че всъщност е посъзнал цялото това нещо, което му се случва, иска да го промени. Мислиш ли, че е възможно той да е вървял по друг път? Ще ти кажа, що те питам. Защото ако той не е бил завъртян буквално там от тинейджерските си години в това нещо, а по някакъв начин е успял да поеме по-друг правилен път, ще ти кажа, що те питам и дори. Защото може би има и момчета и момичета, които и сега изпитват подобни колебания. Тоест някъде в началото е скрит ключа към това да не се случи последствие. Защото ти в момента влезеш ли в тази мелница проституция, наркотици, хазарт, става страшно.
Да, по принцип са абсолютно си прав. Сега, това е една от историите, защото сега хората ще си кажат, то няма такива хора. Бе, добре, бе, ако има 5 човека, които в момента са в това положение, дайте да ги спасим от тия 5, поне 3 да спасим и да видят какво се случва. Като кажеш обаче спасим, тук че не исках да прекъсвам Фифо, ама допълнение към неговия въпрос. Този човек, той поне това, което аз чувам да разказва, той в един момент... Това е бил негов съзнателен избор, просто защото той се е мислил, че това е нормално и че няма какво друго да му се случи. Така ли излиза? Така излиза. Абсолютно така излиза, но сега това не е оправдание, но хората, които така са по-лесно зависими, когато влезеш в някакъв толкова порочен кръг, който всички ти приятели са такива, вече тръгнал си по тая ниша, ти просто много-много е трудно да излезеш от нея. И само това, което също не можах да вкарам, е, че майка му се опитала да го изкара от тази ниша, когато е бил във Варна. Обаче той толкова е бил затънал, че тя му е пращала пари, за да почне като фризьор да работи. Обаче той не е могъл да излезе от фризьор, давал ги за там за хазарт за някакви неща и пак е влезна в тази ниша и край. А сега до каква степен е различен този човек? Вече? Абсолютно различен напълно. Това се е случило преди години. В момента човекът е на 100% променен. Той е бил и е носил дрехи само като жена всичките тия години. Той не е имал мъжки дрехи, имал е силикон на гърдите и така нататък. В момента момчето от много години е абсолютно на 100% пречистен. Работи в един от големите хипермаркети в София. Бачка си момчето и, както казва, Господ го е спасил и вярата в него. А прави ли нещо, за да разказва тази история на други хора, за да ги предпази? Защото има това, което каза и Фифо. Има млади хора, които вярвай ми, на които тази история ще им се види екзотична и си кажа, това ще се оправя по-добре и... Може ти да успеят да се оправят по-добре. Разбира се, сега всичко опира, нали, до психика и до среда и до семейна среда. Разбира се, могат и по-добре да се оправят. Мисля, че това тази е история не те ли е страх, че като я разказваш и разказваме и показваме, не те ли е страх, че някой по-скоро няма да види тъмната страна на нещата, ще си каже, о, това е като по филмите, аз искам така, аз искам да правя. Ето какво... Не, тя е плашеща история. Тя е много плашеща и страшна история. Това, че примерно, много странно е при тези хора, е, че примерно ти изкарваш, нали, от проституция примерно 1000 евро, ако теглиш по 20 дни, защото примерно 10 дни почиваш там поради някакви причини, ти изкарваш 20 000 евро, да кажем, имаш там някакви разходи по витрини, не знам си какво, изкарваш 15 000 евро чисти пари. Само, че тия 15 000 евро чисти пари, те не са ти чисти пари, защото ти, когато си влезнал в тази среда, ти играеш хазарт постоянно, взимаш постоянно наркотици, пилежки за някакви глупости, да. И въпреки че изкарваш 30 000 евра на месец, ти на края на месеца даже взимаш пари от приятели, защото си на нула с парите. То това не са пари, които ти влизат в джоба. Това момче каза нещо много, много, много интересно. Че всъщност хомосексуалист никой не се ражда. Че в последствие става такова. Нали има такъв спор сега? Дали се раждат това болест ли? Не е ли болест? Това е неговата версия. Това е неговата версия. Да. Аз я казвам тази е негова версия, не за да говорим за нея, защото тя е много с подводни камъните. А просто казвам, че след толкова много мъже, с които е спала, говорим за примерно 3, 4, 5 хиляди мъже, нали го... Така е. Той даже ти ми зададе... Ако имаш по 10 клиента на ден в продължение на 15 години... На години, да. Нали, да. Смисъл, и въпреки това, той в момента го твърди, ти представяш си каква промяна има след такова нещо, което ми случва да го казвам. Ти му зададе, Боби, този въпрос, дори дали знае с колко е бил, той каза, не мога да кажа, това те са много. Да, той няма как да ги борил. Добре, по 5-6 клиента на ден да имаш. Ти за един месец имаш 200 клиента. За една година, 2000. Ами за 10 години. Той наистина има ли желанието да разказва тази история пред хора, точно за да ги предпази и да му обясни какво е това нещо? Има. Или просто разказва живота си? Щом го прави, значи има. Даже е написал и една малка книжка, в която раздава на познати приятели, за да прочитат неговата история за хората, които няма къде да видят историята му. Има книжка. Стига да има кой да го хване, както Шантарам, защото Шантарам е по същия начин. Започва не точно същия, но пак човек, който наистина е бил по затворите, след това се взима в ръце и става световен бестселър. Ти къде го имаме ли този човек? Този човек го намерих в Фейсбук и му писах, има даже снимки като жена в Фейсбук, аз така случайно през познати го намерих момчето, но историята му наистина е впечатляваща. Искам само да кажа нещо за затворите и за бандите, които не успях да вкарам. Наистина е много страшно във Венецуела в затворите. Има банди, които не знам как се наричат, които са тези, които са с защитите усти.
нали, в които, нали, когато имаш някакви провинения, те ти зашиват устата и не можеш въобще да говориш, и всичките са с защити усти и много трудно ядат само течни храни. Нали, говориме за много, много тежки криминални затворници, особено по Венецуела. И даже са го наръгали веднъж момчето, точно тези с защитите усти са го наръгали. За щастие не е било фатално, той изблъскал ръката и са го наръгали в крака. Така че там е много, много страшно. Вие представите ли си в затвора 40 убийства за една вечер? Това е нещо много страшно. Ще завърша с това, с което започнах. Това е наистина много сериали, много филми, които сме гледали. Те всъщност са истина. Се оказва, че са истина. Хубавото е, че тая история с хубав край. Дано да бъде поука за някого. Благодарим на тебе, че я показа, защото наистина, деца вика на един човек да помогнем, сме си свършили нашата работа. Много ти благодаря.